Здравейте! Проучвам трасето на Славеви планини 17 км. Тази година има промяна в първите 3 км. Така че реших да се запозная по-подробно, да знам какво да очаквам. Общо взето има заложени доста капани през първите километри. Чуваме с едно много тежко изкачване, много стръмно по асфалт, където рязко ще се вдигне пулс човек, ако не внимава, може да изгърми още тогава. След това следва още едно стръмно спускане този път по асфалт, където темпото ще е страшно високо. Наистина доста е тежко спускането. Не знам на каква скорост да спускам, дали да се пазя повече или да внимавам, или да настъпвам колкото мога. След това следва този участък, който е изключително техничен. Навлиза се в гората, има страшно много корени, шишарки, пръст, която се парзаля. Сега на камерата не се вижда, но наклона тук също е доста сериозен. Маркировка има по дърветата, оранжеви лентички, на някои места са сложени оранжеви стрелки. Мисля, че ако се внимава с маркировката, няма да има изгубени бегачи. Въпреки че трасето е доста сложно наистина. Виждате колко много шишарки. Така, тук става малко по-равно. Долу в дъното вече между дърветата се вижда и язовир Доспат. Предполагам, че трябва да се слезе до него. Доста камъни има, така, които трябва да се внимава. Ето и тук има маркировка. Мисля, че няма мокри участъци. Всъщност тук има един гьол, но само толкова. След това е сухо. Така че напълно сухо трасе, предполагам. В момента тук е малко мрачно, притеснително. Няма да се плашиме. Ето го зад мене. Трасето, вижда ли се спускането? Не може да се прецени колко е голям наклона. Някъде километър и половина до тук след старта. Зависи къде ще е разположен старт, арката си още не е опъната. Дали ще е на самия център или от другата страна на улицата. Ето тук още една табелка, виждате язовира. Че вече зима да се стъмва. Пък и взех да огладнявам. Трябва да хапна нещо. Да имам за утре силички. Така. Чува се водата от язовира. Вижда се залеза. Наистина много красива част. Но и предполагам, че доста ще ми измори още в началото. Така че се надявам да тръгна по-спокойно, да не се подведа по някой друг от бегачите. Ники, това видео е за тебе да се ориентираш, момче. Тази година пак очакваме първо място от тебе. Само че няма да ти се дам толкова лесно този път. Така, чакай сега да завъртиме. Ето ви язовира, много красиво. Супер. Тук ми го дава, че съм извън трака, не знам защо така. Може би трябва да вляза в язовира. Малко да падна. Пътеката е много тясна. С сериозен страничен наклон към язовира. Не съм и най-подходящ обут за изследване на трасето, но импровизираме. Така, къде ще излезем? Да не цъмбурнем само във водата. Така, ето стрелка, на прав път сме. Вау, тук наистина трябва да се внимава. Това е пътеката, леко встрани и падаш в язовира. Така. Хоп.
Няколко подскока. Тук става още по-тясно. Камък, който трябва да се прескочи, след това наклон надолу. Корени, камъни, язовир. Тук пролука между две дръвчета. Ох, добре, че съм слаб. Паднал дръвче. Така. Напред има още табелки. Така че това е трасето. Вече, когато изляза на язовирната стена на там, що годе си спомням трасето от миналата година. Така че, да, на трака сме. Тук става доста по-широко. Слънцето вече се е скрило зад планината. Тук пътеката свършва като че ли. Какво се случва? Има рязък завой. Да. И тук наистина доста красиво. Малко отклонение. Супер. Пътеката продължава нагоре. Предполагам, че се връщаме към язовирната стена. Широкия път, който следваше, се оказа със значително изкачване. Тук става малко по-тясно, но пак е широк път. Все още не съм се изкачил до стената. Доста енергия ще се изхаби тук също по това изкачване. Да, широко е. Шарки, дървета, сянка. Не съм гледал още прогнозата за времето. Надявам се да не е много горещо. Макар че климата тук е съвсем различен, не е като в Пловдив. Горещо. Виждам и някакви коли вече. Така. Изморих се. Асфалт, оранжева стрелка има. На батут. Тут. Скачам на батут. Да, ето го асфалта. И от тук вече. Стената още е далече. Мислех, че съм излязъл до стената. Но явно има доста спускане пък сега. Много интересно начало ще бъде. Редуват се непрекъснато изкачвания, спускания, асфалт, техничен терен. Всичко в едно. Ще бъде забавно. Тук ни деца играят. Тук има обозначение. В този гараж не се влиза явно. Трябва да се мине надолу. Доста бързо за да свърши този асфалт. И отново спускане. Вау! Някой ще изгори здраво тези изкачвания и спускания още на първите 2 км. Ох! Това беше коприва. Като ме опари по коляното, няма нищо. Слизаме пак на нивото на язовира. Да. Някаква пътечка в дъното виждам, има знак. Явно оранжева стрелка. Спирам за малко. Тук нещо шумоли. Какво животно. Ще минем по-бързо. Вау! Доста маркировка има тук. Обозначение няма как да объркаш. Въпросът е, че става супер стръмно изведнъж. Конче боядисано. Табелка. Къде отиде тази табелка? Майко мила. Се изморих още днес, за утре не знам.
Тясно, стръмно, хлъзгаво. Надолу в пропаст. Явно съм нагоре. Само да избуксувам. Ужас. Вау! Това не го очаквах. Изобщо не очаквах такова изкачване. Даже не съм сигурен, че съм на правилното място. Тук не виждам никаква маркировка обаче. Катерим. Катерим и го изкатерихме. И най-накрая се появява една стрелка. За съжаление, тук нямаше никаква маркировка по това изкачване. Дано не се обърка някой. Ето е стрелката, къде е чак горе след изкачването. Тук още една стрелка. И се връщаме на трасето от миналата година. Да, удължили са го наистина. От 16 км трасе миналата година. Тази година са го направили 17. Какво ще покаже и трака точно колко километра ще ми излезе. Дано да не се губя. Миналата година след 10 км има един остър завой, където от широк коларски път се влиза в една тясна пътечка през гората. И за съжаление не видях отклонението. Миналата година удължих около 300 метра спускане, след това обратно катерене и загубих доста време. Тази година кот стане. Да, спирам след малко на язовирната стена. Миналата година този участък ми се стори, че е труден заради камъните, настилката чекъла, но тази година определено нещата са много по-интригуващи, още по-тежки и по-технични, което е хубаво. Също и последните около 1 км с супер много стълби, различни препятствия, което не ми харесва. Обичам стълбите, там където са по 5-6 стълби, предполагам, че ще ги прескачам наведнъж. И така. Стигнах вече до язовирната стена, тук трябва да е отклонението, знам, че имаше бариера. Миналата година за състезанието я бягаха дигнали. Утре сигурно пак ще е дигната. Да. Ето тук още една маркировка, бариерата. Няма да слизам сега на стената. Ще стана вече доста късно. И предпочитах хапна нещо. Така че успех утре на всички участници. Ники, успех! И дано всички да завършим без контузии, без аварийно, безпроблемно. Разделяме се от язовирната стена. До утре!